Седем служители са допуснали нарушения в случая с починалите двама мъже, които чакаха дълго да бъдат приети в болница в Пловдив. Какво още показва проверката? Повдигнаха обвинение на Кристина Дунчева, майката, която уби жестоко двете си малки деца в Сандански. Тя е задържана за 72 часа. Харесал ли е папата снимка на разголения бразилски модел Наталия Гарибото в Инстаграм? Ватикана започва разследване. Вие сте с Посвета и у нас в 18. Добър вечер. Обвиниха майката за жестокото убийство в Сандански на двете и деца на 3 и на 5 годинки. Това съобщиха от окръжната прокуратура в Благоевград. Сред веществените доказателства са иззети два ножа и сатър. Днес в Сандански е ден на траур. Градът скърби за двете дечица Васил и Ивон, които загубиха живота си по жесток начин. С още информация по случая от Сандански включваме сега Ирина Николова. Ирина, какви нови подробности станаха известни днес за този потресаващ случай? Добър вечер. Продължава, както и ти каза, Нора, разследването на кървавия инцидент, който стана тук с нощи. До момента са разпитани много свидетели, направени са експертизи, резултатите от които обаче се очаква да станат ясни на по-късен етап. Майката е задържана за 72 часа, като и е повдигнато обвинение за особено тежкото и жестоко престъпление, което е извършило към малолетните си деца. Иззети са много така веществени доказателства от дома, като сред тях са точно така два ножа, един сатър, както и ти каза. Хората тук в Сандански са потресени, но съседи и близки казаха, че през последните месеци в семейството е имало много скандали. Майката дори е напуснала семейното жилище, но преди около месец се е върнала тук отново. Повече подробности вижте в следващия репортаж. В дома на Кристина и Георги снощи имало скандал между двамата. Мъжът излязал, а в къщата сама с децата останала само младата майка. По-късно бащата се завърнал и заварил заключена вратата. Не се чували и детски гласове. За да влезе, той разбил вратата и видял ужасяващата гледка. Близки на семейството отказаха коментар, а съседите нямаха обяснение как се е стигнало до трагедията. Майката беше чудесна, разкошна жена. Аз просто я обожавах, като я срещнах. И така представителна, хубава, красива жена. Как може да стане това нещо? Аз не съм спала тази нощ. Мисля, че са имали някакви неприятности, ама развод в крайна сметка. Може ли такива деца като кукли? Как можа тази жена да направи това? Тук не мога да кажа в тая къща какво е ставало. Потресени сме, целият град сме потресени. Едни дечица, дето си ги виждал всеки ден. Душици мили. Какво е преживяла една майка, за да посегне децата си? Просто не мога да го обясня. До социалните служби в Сандански няма подавани сигнали за проблеми в семейството. Сигнал за домашно насилие обаче е бил подаден от майката Кристина в полицията. По него има образовано и дело. Днес в районния съд в Сандански е било насрочено дело, заведено от бащата срещу майката за родителските права. Кметът на Сандански също каза, че е разбрал от близки за проблеми в семейството. Следствието ще докаже, но очевидно има някакъв тежък, сериозен семейен проблем, който е довел до това решение на един от двамата родители, ако евентуално са те. Натам върват нещата. Психиатрична експертиза ще установи състоянието на родителите преди престъплението. Със сигурност има някакво психично разстройство, някакъв психичен проблем при жената и е било редно на време да му се обърне внимание, но това е изпусната момента. Доколкото разбрах, тя е открита в ступор след деянието, т.е. най-вероятно съзнанието ѝ е било замъглено и тя не е осъзнавала действията си. За сега няма официални данни майката да е имала психични проблеми. Преди 11 години трагедия като тази в Сандански се разигра и в гърменското село Осиково. Тогава баща уби по жесток начин двете си деца на 5 и 8 години, след което запали къщата си. А съпругата му едва оцеля след получените изгаряния, но месец по-късно и тя почина.
7 служители от университетската болница Свети Георги в Пловдив ще бъдат наказани след скандалния клип на изоставени пред COVID-отделението пациенти, единият от които на кислородно дишане. Двамата мъже починаха по-късно. За случая ви разказахме първо в Посвета и у нас. Лекар, двама санитари, шофьор на линейката и един административен служител ще бъдат уволнени, други двама ще получат предупреждения за уволнение. Нели Ангелова включваме от Пловдив. Нели, какви нарушения са допуснати и какви други проверки предстоят? Добър вечер и от Пловдив. Наистина ясни са първите резултати от вътрешната проверка в университетската болница Свети Георги. С поста си ще се разделят, както и ти каза, административен ръководител, лекар, двама санитари, шофьор на линейка. Други двама ще бъдат наказани с предупреждение за уволнение. Проверката е показала, че те са извършили нарушение на реда на обслужване на пациентите и оказването на медицинска помощ. Не е ясно все още кой ще е ръководителят, който се разделя с поста си. Професор Янко Илиев е началник на отделението по токсикология. Това е всъщност отделението, което е било преобразувано в COVID-структура. Пред БНТ той каза, че научи от медиите за резултатите от проверката, а той не е получил все още официален документ. Според него, уволнението обаче на който е да е лекар, само ще доведе до масово напускане на медици, което ще затрудни работата в това отделение. От болницата съобщиха още, че комисията, която проверява скандалния случай, продължава работата си и цялата събрана информация ще бъде предоставена на разследващите и на контролните органи. Вижте повече в репортажа. Вътрешната проверка в университетската болница е показала, че виновните са извършили нарушения на реда за обслужване на пациентите и оказването на медицинска помощ. И от клипа, изпратен до БНТ, се вижда как двамата пациенти чакат на стълбите с багажа си да бъдат настанени в новооткритото COVID-отделение на болницата. Единият с кислородна маска, а другият легнал на стълбите. Близките им разказаха, че те са прекарали там повече от 40 минути, не е имало носилки, с които да ги качат до третия етаж, нито колички. По-късно и двамата пациенти от клипа са починали в отделението. Роднините и на двамата мъже коментираха, че не са удовлетворени от наказанията. Доволен съм, че има 7 остатки, 7 уволнени, но мисля, че не е малко това не става. Трябва да се види по-нагоре в системата, защото получават такива работи. Защо никой не ги следи? Не знам коя е санитарка, защото санитарка, която била в линейката, ходила и викала лекари. Как ти, че ще се затъпваше и искаха да го приемат по-бързо. Шофьора съм абсолютно съгласен, че трябваше да бъде уволнен. Но лекарите трябва да им се отнемат разрешителните, защото следващия път те ще отидат в друга болница и го направят същото. В обхвата на вътрешната проверка в болницата попада и трети смъртен случай на мъж от 18 ноември. Отново в COVID-отделението, разкрито преди седмица в сградата на токсикологията. Продължава и проверката, назначена от областния управител. Категорично компромиси няма да бъдат правени. Проверката и резултатите от нея ще бъдат публично оповестени. Недопустимо е при една сравнително добра организация в Пловдив между отделните лечебни заведения, които всички са ангажирани в борбата с коронавирус, да се случват и да имаме подобни случаи. Изпълнителна агенция Медицински надзор също проверява случилото се в Пловдив. И това, което можем да добавим, е, че тече преписка в районната прокуратура Пловдив и резултатите от тяхната проверка пък ще бъдат готови до 15 дни. Нели, благодаря ти за включването. Година след като беше освободен предсрочно от затвора, австралиецът Джок Пол Фриман вече може да напусне страната. Върховният административен съд окончателно отмени заповед на дирекция миграция на МВР от 2011 година, с която му беше наложена забраната заради делото му за убийството на студента Андрей Монов. Ще напусне ли Пол Фриман България, ще разберем сега от Тихомир Игнатов, който работи по темата. Добър вечер! Добър вечер. Определено може да кажем, че след решението на съда, казусът Пол Фриман вече е на финалната права. Австралиецът може да напусне България, след като заповед на дирекция миграция от 2011 година беше отменена. Днес Пол Фриман отказа да застане пред камерата ни. Ние успяхме да разговаряме единствено с неговия адвокат.
Той разказа, че на този етап австралиецът няма намерение да напуска България за постоянно. Би се върнал в Австралия единствено за да види своите роднини и приятели. Пол Фриман очаква още едно съдебно решение и то е свързано с друга забрана, която пък е за влизане в България. Подробности нека видим в следващия репортаж. Миналата година Пол Фриман посрещна свободата след почти 12 години излежани в затвора от наложените му 20 за убийството на студента Андрей Монов. Първите му думи пред медиите тогава бяха пред центъра за временно настаняване в Бусманци, където австралиецът прекара близо 2 седмици заради противоречащи си забрани и заповеди относно правото му да напусне България. Имам голямо доверие на българския народ. Истината е, че тези, които са ми помогнали, които са ми защитили за 12 години, всички са били българи. Имам пълно доверие на тях и на българския народ да ми пази. След близо година съдебни спорове, Пол Фриман вече може да напусне България, тъй като Върховният административен съд е отменил заповед на дирекция миграция на МВР от 2011, с която му беше наложена забраната. А от МВР отказваха да я отменят повече от година, след като Пол Фриман вече беше освободен от затвора. Австралиецът отказа коментар. Адвокатът му обясни, че последната година е била тежка за клиента му. Трудно протича живота му, защото се налага да живее с фактически на подаяние. През тази една година не е имало нито възможност да работи официално, нито да успее да излезе, нито по някакъв начин да има някакви планове сериозни в живота си. Неговото желание в крайна сметка е да има възможност да живее в България. Решението от днес на върховните съди отново върна спомените на близките и приятелите на убития Андрей Монов за казуса Пол Фриман, превърнал се в един от най-коментираните съдебни процеси. В неговия случай доста усилия бяха положени този човек, образа му да бъде подменен, истината да се изкриви. Българин убил в центъра на австралийската столица Камбера човек, няма да излезе след 10 години присъда, при 20 дадени. Според приятелите на Андрей, предсрочното освобождаване на австралиеца е несправедливо. Аз лично и други приятели на Андрей нямат усещането, че паметта на Андрей и въобще неговото име беше защитено от българската държава. Дали ще напусне, аз се съмнявам, защото в Австралия подозирам, че той ще е господин никой. Тук е доста така притегателен образ за всякакви хора, които смятат, че той е герой в техните представи. Така че смятам, че неговото присъствие го удовлетворява. И не вярвам, че той се е променил, така че да не застраши друг живот, поне да не бъде български. За близките случаят не е приключил, тъй като Пол Фриман трябва да изплати кръвнина от близо 400 000 лева. В затвора така и никога не му позволиха да работи с запари. Следната една година отново на него не му беше разрешено по никакъв начин да работи. Те първо ще трябва да ги изплаща. Но не мога да очакваме на човек, който е влезнал на 21 години да плати 500 000 от джоба. Адвокатът на Пол Фриман заяви, че за сега австралиецът няма намерение да къса връзката си с България. Към актуалната картина на разпространение на коронавирус, която днес показва почти 4000 новозаразени в страната. От направените 10311 теста положителни проби са дали 3899 души или близо 38% от изследваните. Данните показват, че за лечение в болница са настанени 5878 пациенти. В статистиката с излекувани са добавени още 847 души, а последните жертви на щама са 119. Уведомлението за карантина вече ще става с СМС, реши Народното събрание, с промените в закона за здравето на първо четене. Предвижда се още контактните лица да нямат право да откажат да се тестват или да бъдат поставени в изолация. Отпадането на задължителното болнично лечение на пациенти с коронавирус скара управляващи и опозиция. Подробностите от Николай Минков. С поправките в закона се дава възможност на РЗИ-тата да изпращат уведомления за карантина по телефона, с СМС или чрез имейл. Предложението на ГЕРБ да отпадне задължителното болнично лечение на пациенти над 60 години с коронавирус, въведен в началото на пандемията, предизвика скандал с опозицията. Апелирам да се направи така и да се говори така, че хората да бъдат спокойни, да бъдат сигурни, че медицинските, т.е. лечебните заведения ще бъдат отворени врати за тях. В противен случай, не искам да го казвам тук, но ще влеземе в хипотезата, когато
бидейки изправени на прага на срив на здравната система, няма да приемат пациенти. От ДПС предупредиха, че с предложените от ГЕРБ текстове отпада болничното лечение и за тежките инфекциозни болести, за които се налага задължителна карантина. Държавата и болници се освобождават от носенето на отговорност при неприлагане на болнично лечение от тези болести при необходимост и по този начин това няма да може да бъде квалифицирано като отказване на лечение и съответно пациенти няма да могат да съдят държавата или болниците за отказване на лечение. От ГЕРБ обясниха, че не всички случаи на COVID се нуждаят от болнично лечение. Изявиха готовност да прецизират текстовете и призоваха опозицията да не всява паника. Всеки пациент, за който се налага болнично лечение, и това е по мнението на лекуващия лекар, може да разчита на такова и със спекулации всички изказвания, които твърдят, че по този начин държавата абдикира. Трябва да сме единни и да даваме послания, които наистина успокояват българското общество. Обединени патриоти подкрепиха коалиционния си партньор. Групата на Обединени патриоти ще подкрепи този закон, който може наистина за второ четене да се вкарат и някои допълнителни мерки. Той идва разумно и на време в една нова ситуация, пред която е изправена България последните 30-40-50 дни. С промените се дава възможност на здравния министър да забрани износа на лекарства при извънредно положение или извънредна епидемична обстановка. Предвидени са и солени санкции за нарушителите. С 106 гласа за, 4 против и 54 въздържали се, промените в закона бяха приети на първо четене. От БСП пък заявиха, че са атакували пред Конституционния съд промяната в парламентарния правилник, даваща възможност на депутати да работят дистанционно. Германската фармацевтична компания BioNTech и американският и партньор Pfizer подадоха документите за регистрация на ваксината си срещу коронавирус в Агенцията за храните и лекарствата в Съединените щати. Процедурата за одобрение на препарата е започнала в регулаторните органи на Европейския съюз и в Великобритания. Не е ясно колко време ще отнеме на Американската агенция за храните и лекарствата да проучи документацията, но от правителството изразиха надежда, че ваксината ще получи зелена светлина през първата половина на декември. Изследванията показват, че ефективността на препарата на BioNTech Pfizer е 95% при възрастни над 65 години. В случай, че ваксината бъде регистрирана, тя ще може да се използва при рискови групи в Съединените щати още до края на тази година. Междувременно СЗО препоръчва да не се използва антивирусният препарат Remdesivir за лечение на пациенти, хоспитализирани с коронавирус, защото на този етап няма доказателства лекарството да намалява смъртността или времето за възстановяване. Край на така наречения вечен длъжник. Това стана възможно, след като парламентът прие без дебати на второ четене промените в закона за задълженията и договорите, с които се въвежда 10-годишната абсолютна давност за дълговете на физически лица. След нейното изтичане, кредиторите нямат право принудително да изискват погасяване на задължението. Давността няма да се прилага при вземания за непозволено увреждане, неоснователно обогатяване, издръжка, трудово възнаграждени, обезщетения по кодекса на труда, както и при вземания по приватизационни сделки и за имущество, реституирано по реда на нормативен акт. Давността няма да важи и за вземанията от търговската дейност на едноличните търговци или физически лица, съдружници в дружеството, както и докато трае съдебният процес за вземането. В началото на декември ще приключи строителството на газовата компресорна станция Расово, част от проекта Балкански поток. Това заяви премиерът Борисов, който посети площадката с изпълнителния директор на Булгар Трансгаз. Подготвя се и разширение на подземното газово хранилище в Чирен, което може да се финансира със средства по инициативата Три морета. Компресорната станция Расово е важна част от проекта Балкански поток, с който България постига реална диверсификация, обясни Бойко Борисов. Преносната система е абсолютно модернизирана и реверсивна. С най-добрите компресори, проверени в щатите, имаме възможност за всички потоки да трансформираме газ. Тук на север, от източ, на запад и обратно. В станцията Расово и във втората, която се строи нова Провадия, инвестицията е 360 милиона лева. В двете ще бъдат инсталирани 7 най-модерни американски компресора. Възможност
да докарваме газ от някъде и от нашия терминал, да приеме собствено за електродрони. Някъде газ, Израел, Тан, Сърбит. Паралелно с строителството на дългия 474 км Балкански поток и двете компресорни станции е в ход и подготовката за разширение на подземното газохранилище в Чирен. Това е едно от най-важните неща за всички газопроводове в момента. Да има къде да съхраним, особено в лятно време, когато газта е ефтина, да вкараме повече газ в хранилището. Обема за съхранение в Чирен ще бъде разширен от 500 милиона до 1 милиард кубически метра газ, а на нагнетяване от 5 до 10 милиона кубически метра на ден. Тогава нашите компании могат да си напазаруват от всякъде, от LG терминала, от други газопроводи, които сме направили, и да си съхранат тук. Да, инвестицията ще е около 1 милиард и ще се възвръща от таксите, които си плащат фирмите или дружествата, които ще се съхраняват. Хранилището е от значение за доставката на втечнен газ от терминала в Александрополис, в който България е акционер с 20%. Разширението на Чирен може да получи финансиране и по инициативата Три морета. Това е европейски проект и по инициативата Три морета. Изключително добър за диверсификацията. Подготвителните работи за разширението трябва да приключат до март до година. Средствата ще са по механизма за свързване на Европа и може би от Международната финансова корпорация на Съединените щати. Джо Байден спечели изборите и в Джорджия. Това показва резултатът от повторното броене на гласовете в щата. Кандидатът на демократите е бил подкрепен от рекордния брой от около 80 милиона избиратели, сочат последните данни. 17 дни след президентските избори в Съединените щати вече категорично е ясен и резултатът в Джорджия. Там се наложи повторно броене заради малката разлика под 0,5% между двамата претенденти. Броенето на ръка за втори път на 5 милиона бюлетини продължи дни наред и след него е ясно, че преднината на Джо Байден пред Доналд Тръмп е намаляла с 1400 гласа спрямо първоначално преброените, но все пак е достатъчна. За кандидата на демократите са гласували 12 284 души повече, отколкото за настоящия президент. Така Байден затвърждава победата си с 306 гласа в електоралната колегия срещу 232 за Тръмп. Представители на властите в щата Джорджия увериха, че повторното броене се е наложило заради човешка грешка и няма никакви свидетелства за масови измами или изборни фалшификации. В разрез с традициите, президентът Тръмп все още не е признал изборните резултати, а екипът му от адвокати направи пореден опит да хвърли съмнение върху вота с нова серия обвинения. Фирмата, която брои гласовете и има контрол над вота, е собствеността на двама венецуелци, които бяха съюзници на Чавес, а сега са на Мадуро, в компания, чийто председател е бизнес партньор на Джордж Сорос, най-големия дарител на Демократическата партия, на Антифа и на живота на чернокожите има значение. Тръмп е завел 30 дела, свързани с изборите, от които 19 са или оттеглени, или отхвърлени. Обрат в резултата е невъзможен, категорични са анализатори и юристи. А Джо Байден навършва днес 78 години. Той ще е най-възрастният президент на Съединените щати, когато встъпи в длъжност на 20 януари до година. При строга организация и с акцент към онлайн пазаруването ще премине таз годишния черен петък у нас. В някои магазини намаление ще има не само в рамките на ден, а през цялата следваща седмица. Дрехи за новия сезон, подаръци за Коледа или нови електроуреди започнаха да привличат хората в магазините в дните на намаления. В повечето големи магазини има персонал, който следи клиентите да носят маски и да не се струпват. Ако това се случи, част от нашите клиенти изчакват отвънка, щом излезат 5-6 човека, пускаме още толкова, което до някъде улеснява и по-бързото им обслужване. Много хора не се доверяват напълно на онлайн пазаруването, а държат да видят стоките с очите си. Искат да пипнат, видят и да разберат точно, да направят своя избор в магазина. Специално за черния петък дойдох, до сега не съм пазарувала на този ден, като очаквам да има някакви съществени намаления на електроуредите, тъй като съм решила да си купа нова пералня. Струва си, има намаление достатъчно. Ако решите да пазарувате онлайн, особено от чужд сайт, трябва внимателно да го проверите, за да не се окажете измамени. Да се знае какви са условията, при които важи съответното намаление, защото възможно е това да бъде свързано с някакви допълнителни условия, които, да кажем, са свързани с определено количество покупка или над определена сума.
можете да върнете в 14-дневен срок купеното от интернет. Важно обаче е тези стоки да не са използвани повече, отколкото в един физически магазин. От активни потребители предупреждават, че е възможно хората да се сблъскат с фалшиви намаления. Старата цена трябва да бъде прилагана един месец преди да бъде намален. Това, разбира се, масово не се спазва. За да не попадаме в такива капани, да не пазаруваме намаления, а да сравняваме цените. Защото между намалената цена днес и реалната утре разлика може и да няма. И на финал един любопитен сюжет. Ватиканът отправи запитване към Инстаграм в търсене на обяснение за един лайк. От Светия престол се опитват да разберат как от официалния профил на папа Франциск в социалната мрежа е била харесана снимка на бразилски модел в твърдо оскъдно облекло. Знакът за харесана публикация е бил видим на 13 ноември, преди да бъде премахнат ден по-късно. Папа Франциск е изключително популярен в социалните мрежи, само в Инстаграм. Последователите му са над 7 милиона, а за неговите профили се грижи екип от сътрудници. Бразилката на свой ред е следвана от над 2 милиона души. След случая тя шеговито възкликна: е, поне ще отида в рая. Останете с предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!